Здравейте и добре дошли в Airplants BG с епизод 1. Аз съм Линда и днес ще си говорим за две невероятни растения, които са подходящи за всички начинаещи в отглеждането на растения и за всички онези, които упорито се опитват да убиват растения. Две невероятни растения, които могат да живеят без никаква светлина и без никакви грижи. Почти. Сънсевиера и Замиокулкас. Те са идеални за офиси, коридори и за стаи с много малко светлина. Ще ви разкажа всичко за тях. Как да ги отглеждате, как да ги поливате и как да ги поддържате здрави. Ако търсите лесни за отглеждане растения, които не се нуждаят от никакви грижи, това видео е за вас. Останете до края и се абонирайте за още такива съвети. Първото растение в нашия списък е Сънсевиера трифасция, още позната като змийско растение и езикът на свекървата, заради своите дълги и заострени листа, които приличат на език. Перфектен подарък за вашите свекърви. Това растение е едно от най-издръжливите стайни растения и буквално може да живее месеци без никакви грижи. Защо да изберете Сънсевиера трифасция? Номер 1. Тя пречиства въздухът с най-висок процент и е подходяща да бъде поставена във вашата спалня, тъй като това е единственото растение, което продължава да фотосинтезира и през нощта. Номер 2. Не изисква никакво внимание, може да я забравите с месеци и тя пак да изглежда така. И номер 3. Перфектна е за начинаещи. Как да се грижите за нея? Светлина. Сънсевиерата е едно от растенията, които могат да бъдат поставени на много тъмно място. Аз лично имам такава сънсевиера в моята баня без прозорец и тя вече половин година живее прекрасно. Поливане. Сънсевиерата се полива, когато почвата изсъхне на 100%. През зимата това се случва на около месец и половина, а през лятото на 20-30 дена. Но дори да я забравите малко по-дълго да не я полеете, нищо няма да се случи, тя ще си живее прекрасно. Единственият вариант това растение да умре е само с преполиване. Ако прекомерно много я поливате, корените ще започнат да гният съответно и самото растение, така че не я поливайте. Температура. Може да вирее в помещение от 10 градуса до 30 градуса. Почва. Когато дойде време да пресаждате вашата сънсевиера, е задължително да изберете добре дренирана почва с перлит в нея и да сложите керамзит на дъното на кашпата, за да има къде да се оттича водата и да не задържа влага. Ако търсите растение, което не се нуждае от никакви грижи, сънсевиерата е вашето растение. И не забравяйте, че има в няколко различни варианта. Следващото растение е Замиокулкас. Известно с много различни наименования. Дървото на живота, доларово растение, дървото на щастието, дървото на приятелството, зизи, плант и така нататък. Това е едно от най-популярните растения у нас. Може да го срещнете дори и в офисите, точно заради своята изключителна устойчивост. Какво прави Замиокулкасът толкова специален? Той е супер издръжлив и не се нуждае от почти никакви грижи. Листата му са лъскави и придават един луксозен вид в помещението, в което се намира. Пречиства въздуха и е идеален за домове и офиси. Как да се грижите за него? Може да вирее в много тъмни помещения, като например баня без прозорец, но естествено за най-оптимален растеж трябва да бъде поставен на светло място. Замиокулкасът се полива, когато почвата изсъхне на 100%. Единственият вариант, по който може да убиете това растение е ако го преполеете, така че просто го оставете някъде, не го мислете, забравете го и той ще си живее, ще си вирее буйно и красиво много дълго време. Обичат топли условия между 15 и 30 градуса. И отново, когато дойде време за пресаждане, трябва да изберете добре дренирана почва и да сложите керамзит на дъното на кашпата, за да има къде да се оттича водата и да предотвратим гниенето на корените. Замиокулкаса и сънсевиерата са растения, които обичат да им бъде тясно в саксията, за да могат да се развиват много нагоре и много буйни. Така че не бързайте с пресаждането. Изчакайте да видите, че наистина саксията им е малка. Важно е да знаете, че листата на Замиокулкаса и на сънсевиерата са токсични при поглъщане, така че ги дръжте далеч от вашите малки деца и домашни любимци. Да не се консумират. И така, виждате, че има две страхотни растения, които могат да виреят във вашия дом, въпреки вас и вашите усилия да ги уморите. Стига да не ги поливате. Лесни, красиви и с хубава символика. А вие кое от тези растения имате у дома? Може да ми напишете долу в коментарите. Ако това видео ви е било полезно, може да го харесате, да го споделите, да се абонирате и всичко, което може да направите. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!